Диана Малинова спокойно може да бъде наречена MVP, най-полезен играч на матча при победата на Марица над Славия с 3-0. 8 аса имаш в този матч. Правила ли си някога толкова много в един матч? Не, може би не съм правила 8 аса волейбола в зала. Обаче, както имам 8 аса, така и имаме доста грешки в сервис. Може би си го обяснявам на това, че факта, че прекалено много го рискуваме. Така че не е гордост тези 8 аса, при положение, че много грешки сме допуснали. Все пак ти помогна много и в нападение, изобщо в играта, не само от сервис. Как изобщо ще коментираш своята игра и играта на отбора в този матч? Своята игра подходих с нужния респект към този отбор, защото отсреща има доста опитни състезателки, които гледат и тактически доста добре бяхме подготвили спрямо този отбор. Така че слушахме указанията на треньора. До тук добре за Марица, но предстоят два много по-тежки матча. Утре с ЦСКА и в други ден с Левски. Какво е настроението в отбора преди тези срещи? Както винаги излизаме за победа, но мисля, че трябва да дадем още повече това, което показахме вчера и днес, за да имаме успех. Добре, мерси, желая успех.